Димитров, след последния мач за 2019-та, успех на Царско село, мнението за мача повече на господин Димитров? Мога да кажа, че труден мач, тежък мач за нашия отбор. Спечелихме го не толкова с клас и с майсторство, повече с характер през второто по време. Но има и такива мачи, и такива срещи. Проблемите са много, вие ги знаете, но това не искам да се оправдавам с проблемите. Надявам се през зимната пауза да намерим поне 3-4 попълнения във всички линии, за да може да имаме вариативност, дълбочина състава и да може да направим съвсем различен състав, отколкото изглежда сега в момента Берония. Ясно е, че през второто по време Берония изглеждаше нещо крайно впечатляващо като футбол, но какво успяхте да промените все пак на почивката? Ами ние това, което сме говорили през първото по време, през второто по време, бяха едни и същи указанията. Положението, че противника играеше с 5 в линия. Искахме максимално широко с нашите крайни полузащитници и чрез дублиране на нашите външни халфи, като да търсим там ширина и дублиране нашата изненада там. Се опитаме, но напрежението и най-вече брака в подаването бяха изключително много и оттам се късаше нишката в завършващата фаза вече. Да, разбира се, след втория гол, след първия гол имаше варианти, имаше моменти, ситуации, които можехме да вкараме повече, но до първия гол матчът беше изключително равностоен и тежък за нас. Водите ли реални преговори с футболисти в момента, българи, чужденци? Да, опитваме се, но не искам да бъда конкретен. Когато има нещо категорично, тогава мога да кажа. Сега този етап няма нищо сигурно. Ясни напуска. С кои футболисти се разделите? На кои няма да разделите? Ние първо трябва да вземем, за да сме наясно с кой ще се разделим. Така че на този етап не мога да говоря от това отношение, защото първо трябва да вземем, за да се освободим. Ясна ли е програмата за подготовката? Да, започваме на 6-ти с медицински прегледи в Пловдив. С 6-ти и 7-ми. До 15-ти ще бъдем тук в Стара Загора. След това сме до края на месеца, от 16-ти до края на месеца сме в Анталия. Ще проведем някакво контролно сещи и след отново се връщаме в домашни условия и се готвим до 14-ти за първия шампионат. Като че ли изглежда, че по-скоро седмото място би било по-постижима цел, ако говорим за Европа? Справите ли такива сметки или... Не говорим за Европа, ние първо трябва да направим състав. Да имаме състав добър, оттам нататък вече трябва да почнем да говорим за Европа. Първо, първата основната задача е да направим добър отбор, а пък след това ще мислим вече за Европа, защото и с този състав и да станем седми да се класираме, мисля, че шансовете са никакви. Така че за мен е по-важно да направим отбор. А ще мислим там като стратегия, като начин да игра. Дали седмото место е по-полезно, отколкото шестото, ще мислим вече в бъдещето. Мартин Камбуров съвсем не изглежда като човек, който е близо до края на футболната си кариера. И Мартин сам ще прецени, сам ще реши какво ще бъде, ако играе така. Ако ми вкарва глоби, естествено, че разчитам на него. Значи, кое е болното? Болното е това, че футболист на 40 години не е най-добрият футболист. Това е болното за класа на нашия отбор. Това е обидно. Това е имало най-добри показатели на тестовете. Аз не съм правил тестове тук, но на тренировъчния процес, като виждам, един от най-усърдните и най-изпълнителните футболисти. Добре.